Avion. A. Автобус. А. Ананас. Б. Бубамара. Б. Балони. Б. Бомбони. Б. Бира. Да. Виолета свири виолина. Волк вози воз. Г. Куска. Г. Гитара. Г. Идете на дърво. Докато прави гардани, докато изяде пиво. Е. Е. Елка. Е. Еля. Еленка. Елка. Я. Ява. Я. Елка. Елка с жълт чадър. Зелена змия има зелена желка. З. Звездина небо. Слънчина на дит. Звезда в мора. И. Ивица има игла. Йой. Яде яй. Книги. К. Коза. К. Крокодил. К. Крава. К. Коза. Крава се качва на кафе. Ава глупа. Крокодил чита книги. Коза игра на компютър. Л. Л. Лубеница. Л. Лимон. Хлав. Лия. Лиявча. Любица. Сака. Любити си. Мамия. Мамаче. Мамачиня. Мамравка. Мамесечка. Мамалички. Мамареста. Мамнож. Мамостяник. Мамочари. Мамнос. Мамногти. Нью-Йорк. О, оглядало, очи, одяг, океан. Прася на пляжа, яде пиперки. Прася на пляжа, пейте в патик, отлиден в патент. Ринги шпил, ролерки, раце, радиатор, ренда. Снежана, с сандал, с сам, с ски, с смешко, сок, с смешко, с сад. Тъташна, тъточак, тъторта, тъпка, телефон. Чуд тебе, чумба. Улица, ут. От чита книга на улица. В фриздер, в йоги. В хотел, хеликоптер, хартия. Цреш, цвеча, цър, тигли. Чочетка, чеснок. Дюзиня двоза джип. Ш штихли, ш шорц, ш шише, ш шпорет, ш шатор.